23 холандци пристигнаха в Добрич в месеца на летните отпуски. Целта на визитата им обаче не е да опознаят родното Черноморие, а добруджанския фолклор. Цяла седмица хора с различни професии по 5 часа на ден разучават стъпките на добруджанската ръченица и специфичните за областта хора. Бианка и Еди са ръководители на групата и от години усвояват тънкостите на родния фолклор. Искрата запалил хореограф, посетил страната им преди повече от 30 години. Беше много трудно този време, защото ти не само трябва да танцуват с краката, но също с ръцете, с глава, с всичко. Това беше много сложно за нас от начало. И музиката за мен беше много хубава. Аз свири кавал и... Добруджански танци, както движение, може би не са толкова трудно, но настроението, стило е така специално, по хора може би е трудно. Не на мен. Обичам добруджанската фолклор. 24-годишната Лисана за първи път посещава страната ни. Запалила се по народните танци от родителите. Но в същия момент топли хора, много емоционални, атмосферата е много хубава тук. Те вече са загубили техния фолклор, затова ценят нашите. Танцуват и на другите народи, но с особено внимание и любов танцуват нашите танци.